Не трябва да се съмняваме в това, че в Националната агенция за оценяване и акредитация има независимост и прозрачност. Те не сте поделение на Министерството на образованието. Имат самостоятелност, те са към Министерския съвет и доколкото можем да преценим, те канят компетентни учени да участват в български и чуждестранни, включително експерти в акредитирането. В същото време НАОА, българската агенция, тази година беше потвърдено нейното участие в Европейската асоциация за осигуряване на качеството, ЕНПА, след някои промени, които бяха направени. Знаем за тази друга агенция, германската, която обаче не познаваме достатъчно детайлно. Бях информиран от президента на Пернишкия университет в тази посока. Видях и ми беше дадено копие от това, което са получили от германската агенция. Важно е да се подчертая обаче, че разпоредбата 88А, член 3 от Закона за висшето образование, който функционира в момента, оценяването при съответните процедури по покана на българско висше училище може да се извършва от чуждестранни агенции, членове на Европейската агенция за осигуряване на качеството във висше образование или вписани в Европейския регистър на агенциите. Тоест това е законно акредитиране. Но оценяването от чуждестранна агенция не е тъждествено, съгласно Закона за висше образование с акредитацията, която осигурява правото на висшето училище да провежда обучение и да издава диплом за висше образование с печат и държавен герб. Тоест има известно разминаване и ние трябва в Народното събрание да направим тази съответно промяна в закона, който е внесен, между другото, за разглеждането мина първо четене, за да може да няма това разминаване между диплома и акредитиране. Що се отнася до НАОА, моето собствено мнение, че независимо от качеството на учените, които попадат в акредитационните процеси, броя на университетите 51, броя на различни факултети, от които обществото няма нужда, които се откриват, но получават акредитация, се дължи тъкмо на Националната агенция за оценка и акредитация и на никой друг. И то в предните години. И още едно нещо ще кажа. Няма никаква прозрачност на това кой и как създава групите, списъците на тези групи, на тези, които ходят да оценяват и да акредитират. Тоест тук нямаме прозрачност. Следователно това трябва да се промени. Благодаря, уважаеми господин министър. В дупликата може да доразвиете вашия отговор. Ако има нужда, професор Станилов, реплика. Значи, вие казвате, че тук няма прозрачност, аз съм съгласен с вас. Имам отдавна, както съм депутат, имам постоянни критики и бележки към НАОА. Проблема обаче е дали с кои има прозрачност. И проблема е следния. Дали параметрите на материала, който е внесен за акредитация, т.е. на изискванията, които са внесени за акредитация в НАОА, и тези, които са внесени в АСКУИН, са едни и същи. Там е съмнението, че разминаването идва от там. И аз бих изказал едно пожелание Министерството да напише едно писмо до АСКУИН и да им поиска копия от документацията, която въпросният университет е внесъл там със своята акредитация. Тогава Министерството би могло да сравни двата материала и ако те се разминават, да поиска да потърси отговорност от ръководството на Пернишкия университет. Ако не се разминават, това значи, че топката е в полето на НАОА. Това, че вие ми казвате, че агенцията, която е вярно, че нашата агенция не е на подчинение на нашето министерство. Тя е на подчинение на Министерския съвет и в този смисъл аз бих могъл да задам въпроса към председателя на Министерския съвет. Това би било правомерно. Не съм сигурен дали председателката на Народното събрание ще допусне подобно нещо. Може би ще препрати пак въпроса към вас, но след като през тази сесия нямам втори път да задам въпрос, но въпреки всичко през следващата сесия ще дадам подобен въпрос. Този въпрос, господин министър, съм на мнение, че трябва да се изчисти. Защото наистина, това, което казахте за НАОА, че тази
бъркотия, тази прекомерност в броя на висшите учебни заведения и такива висшите училища, че това учебно заведение не го харесвам като термин, висшите училища в България наистина все още няма ред и може би трябва в НАОА да се извършат известни промени също в законодателството. Разтревожен председател от моя въпрос, председателя на НАОА се обърна чрез председателя на банк към мене, искаше да говорим, вместо да ми позвони по телефона, който той има. Не знам защо го направи пред председателя и по тази причина аз изобщо не се обадих, пък и не е моя работа да контролирам НАОА. Проблема е пак там. И ви моля, наистина, обръщам се към вас с пожелание, един момент, господин председател, свършвам, обръщам се с пожелание да изчистим този въпрос. Благодаря за вниманието. Благодаря за репликата. Дуплика желаете ли, уважаеми господин министър?